Господин Борисов, вчера беше ден за поздравления. Какво обаче следва сега от тук нататък? Много работа. Година и половина много работа. Така че ако някой си мисли, че толкова бащи успеха има, вчера даже не знаех дали ние имаме някакво участие. Толкова дизайнери се явиха, че даже беше смешно. Но много работа. И трябва да продължим да убеждаваме партньорите в Европа, че сме дисциплинирана, стабилна, организирана държава, да надграждаме, за да можем всички ползи от еврозоната да бъдат използвани в следващата година. Опасни ли са тогава заявки, като например ще взривим еврозоната отвътре? Цитирам Костадин Костадинов изказване от вчера. Вижте, аз не обръщам внимание вече на много изказвания. Станаха, някои дори са просташки в залата. Не ми харесва такъв тон. Така че ние, както и преди месеци ви казах, а вчера стана и факт, вървиме по темите си, вървиме по посоката си, евроатлантическата ни ориентация, подкрепата за Украйна, подкрепата за Европейската комисия и, разбира се, още веднъж благодаря и на Урсула фон дер Лайен и на всички колеги, които вчера изпратиха този доклад. Кристина Лагард специално. Как ще се справите с страховете у хората обаче? Първо трябва да вземем всички мерки, за да не се случат. Кои страхове? От кое? От скок на цените. Само ще им напомня. Ние бяхме с левове, когато при Асен Василев цените на горивата скочиха на 4 лева. На дизела и на бензина. Тогава еврото ли ни беше виновно? Сиреч, ако допуснем някой българин да се опита да направи такава спекула, трябва държавата адекватно да му стовари цялата строгост на закона. Ние бяхме в спекула, докато беше ПП, имаше спекула. Горивата, въпреки дерогацията на руския петрол, отиде на 4 лева. Преди малко... И момент. А всеки ден от Ботев губиме по 1 50 000 лева. Това не е ли спекула? А защо не пробваме да си доставим количества, например газ, и да използваме този договор? Колко милиарда кубика харчи в България газ? Не знам, вие знаете ли? 3 милиарда. Абал, както казват от ПП. Колко да доставим и къде да го държиме? Това газа не е като домат да го хванеш и да го държиш. И сега министър Станков договаря един танкер с течнен газ, който да запълним с него Чирен. Но един танкер ни трябва. Може да си говорим с партньорите в региона, например. Кои? На тези, които Асен Василев им сложи 20 лева повече такс? Те ли? Вие ги и вие участвахте в разбира тази се. господин Борисов. Работиме по въпроса. Добре. Работиме. Защото ако някой го е най-много яд, мен, защото представете си за всяко село по 1 50 000 лева на ден да му даваме за улици, за обреден дом или за читалище. Това са огромни пари. Минаха половин милиард. Преди малко в пленарната зала имаше предложение за включване като точка да се свалят имунитети на депутати от Възраждане заради протестите пред Еврокомисията. И знаете какво се случи тогава. ГЕРБ гласуваха въздържал се. Защо? За да не гласуваме против. А защо не за? Което е същото. Защото, вижте, демокрацията е издигнала протеста като форма на изказване на мнение на групи по-големи, по-малки хора. Да, разбира се, когато се прекрачват праговете на това, не е правилно, не е хубаво, не е красиво, има и наказателен кодекс. Но сега, когато парламента ни трябва, законите, вчера мина единия за прането на пари, за сивия списък да излеземе, законите по ПВУ, законите, които изискват в еврозоната да бъдем стабилни, това трябва да се гледа. Не са ли ви по-важни гласовете на ДПС ново начало, обаче, които подкрепят мнозинството? И какво ме питате сега? Това е тяхно предложение, вие не го приемате, те могат да спрат да ви подкрепят. Ние сме две различни партии. Разбира се, всяка партия има своите разбирания. Когато искането на ново начало не съвпада с моята визия какво трябва да се случва в парламента, ние сме против.
Когато ми трябва помощ за Украйна и Пеевски застава до мене с Кирил Петков и Зеленски да говориме, му казвам благодаря. Когато въпреки ПП-тата, защото по-малоумно, използвам Тошко Йорданов го каза вчера, с още по-силни думи, на 8-ми, ако ни приеме Европейския съвет в еврозоната, на 9-ти да искаш вот на недоверие. Вие как си го обяснявате това? От предсрочни избори, според вас? И да искаш предсрочни избори, за да не се случи това на 1 януари. А това какъв знак на Европа е? Това реално ли е? Ще видим дали ще е реално. Господин Борисов, Поведението на Възраждане заплаха ли е за еврозоната? Напротив, в Европа виждат с какво се борим. В Европа виждат, че Костадинов и Петков, работейки в ансамбъл, единия с протести на улицата и блокиране на парламента, а другия с искане на вод на недоверие в деня на следващия ден, са едно и също. Това виждат. Реална ли е перспективата от предсрочни избори след евентуален вод? Това притеснява ли? Толкова висока целта, която сме си поставили, че аз в случая, поне от вчера това, което чувам от колегите от ДБ, те надали ще се включат в подобно нещо. Защото техния, на думата електорат не я харесвам. Хората, които ги харесват, които ги подкрепят, ще бъдат тежко разочаровани. Мечтата им да сме в еврозоната на 9 или 10 юли да изчезне завинаги. Защото повече прозорец няма да има в следващите 10 години. господин Борисов,